нещо в тази държава станаха интересите. Време, колеги, някой да ни чуе. Защо? Защото бяхме заедно в регионите. Защото направихме един протест пред парламента. Защото тогава си обещахме нещо. Ние няма да спрем до тук. И днес ние сме пъти повече. И ние няма да спрем до тук, докато не бъдем чути. И нека всички да кажем още веднъж. Оставка! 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 Колеги, единни ли са днес? Обърнете се и вижте колко хора има за вас, колко колеги. Обърнете се и ни вижте тука. Ние сме единни днес. Искам да покана председателя на най-голямата регионална фармацевтична колегия РФК София Венелин Сапонаров. Оставка! Имаме ли? Хайде бе, не сте ли били на хеви метал концерти? Я викнете малко. Добре. Има желание. Аз много се радвам, че сме тук заедно. Напомня ми филма на Последната крепост, ако сте го гледали. Ние сме като главния герой, всички искат да не ликвидират, пък ние се бориме за едната му чест. Тъжно е, че в тези години, когато сме вече в Европа, една страна, като България, се опитва да прави неща, които са силно продиктувани от някакви частни интереси. Жалко е, че сме се събрали по този повод тук, вместо да сме се събрали по повод, който да е в полза на обществото, на нашите пациенти. Жалко е, че вместо да вкарат аптеките в магазините, се опитват да вкарат магазините в аптеките. И в един момент цялото това безумие, аз лично за себе си смятам, че целият труд, всичко, което съм научил до тук и което съм положил, се обезсмисля. Едно от нещата, които мога да обещая от името на управителния съвет на РФК София, тъй като при нас са най-много хора, че ако правителството, парламента и всички, които са на власт, така наречени партии, приемат тези промени, не виждам какво ще правим ние в България и обещанието към тях е следното. Ще направим всичко възможно, драги политици, всички млади фармацевти с нашите контакти в Европа да заминат и да работят там. Даже ще поканим колегите от другите съюзи, Франция, Англия, Германия и Испания да си изберат тук на място. Ще организираме такива семинари и ще се надяваме нашите хора да отидат и да се реализират там някъде. Защото отивайки там, те ще бъдат достойно заплащани, ще имат престижа, който се полага на нашата професия, ще могат да си позволяват дори да имат свободно време да отидат да починат, а не да бъхат по 12 часа в аптеките 8 дена в седмицата. Защото ако сте ходили там, виждате, че събота неделя аптеки няма отворени. Хората си почиват, за да могат да са с ясно съзнание, да могат да работят активно, когато болният пациент пристигне при тях. Това е нещо, което исках да кажа и да обещая, защото жалко е наистина да ми казват как търговията се развива. Окей, и аз работя търговия, но аптеките са място, където не е водеща печалба. Там е водещо здравето на хората. И не виждам примерите, които ни дават как в някои страни аптеките, видиш ли, били като нашите молове. Окей, който иска да си направи мол, който иска и зарзавач да продава вътре. Никъде в Европа, където съм ходил, включително в Англия, не пише с големи букви аптека. Първо пише Boots и после пише аптека. Аптеката има специален статут и вътре коли и без магистър фармацевт. Ние не желаем в момента, както е, фармацевта да бъде подвеждан под отговорност за решения или действия, които той не е направил. Защото всички вие знаете, че по закона управител е този, който го съдят, който го гонят и който искат от него да обясни защо или кой си е направил нещо. Другото, което е тъжно, жалко, че вместо всички тия хора да мислят как да съсипат нещо, което в годините е съсипано,
и не участват в, примерно, не предоставят или не помислят как да се повиши нашата квалификация, как да спечелим някой европейски проект. Или дори те, ако не искат да дадат свободата, ние заедно с вас в тази организация да кандидатстваме за такива неща, да си дигнем професионализма, да си повишим квалификацията и да работим и да сме по-полезни, се опитват да не сложат на колене, да не обезглавят. Аз смятам, че следващия път, ако не сме още повече, следващия път, ако го има всъщност, ще ви доставим едни автобуси директно за Европа. Аз ще ви поръчам лично, да може да се натоварим от протести и да ходим на там. Благодаря ви! Оставка! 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 Колеги, последните думи на Венелин Сатонаров бяха за проекти. За европейски проекти, в които се включват фармацевти, да осъществяват фармацевтични грижи, да дават знания и консултации за профилактика на социално значими заболявания или да има клинична фармация в България. Защо имаме подготвени кадри, а няма клинични фармацевти? Защото никой не е платил за тази промяна, може би. Защото клиничните фармацевти могат да снижат разходите за лекарства с до 20% и много повече. Вие видяхте днешните лекции. И сега един въпрос към вас. Знаете ли в коя държава добрата фармацевтична практика с съдействието на правителството е въведена с подобни проекти? Индонезия, колеги! Индонезия! Срам за българските властимащи! Чухте ли ни, властимащи? Ние сме тук, защото вие не ни виждате, не ни чувате, може би сме призраци, но не сме. Ние сме тук, за да кажем, че българската фармация винаги се е държала достойно в аптеките пред обществото. Надявам се след този протест действително да седнем и нормално да водим диалог, да се чуят нашите справедливи искания за регулация, защото без регулация няма как да има правила. В момента няма правила, в момента има хаос. Ние сме един микс от беззаконие в този сектор. И фармацевтите са тези, които могат да дадат онази рецепта за обществено здраве, която чиновниците не могат да напишат и да изпълнят. Затова ние днес казваме: чуйте ни, вижте ни. Ние сме тези, които знаят как да лекуват, знаят какво значи лекарство, а то не е стока. И аптеката не е магазин. Колеги, аз само искам да кажа, нека събудим и софиянци, защото ние обратно дойдохме 60 човека. А софиянци ги няма. Аз очаквах тук поне 1000 човека да бъде това множество и тогава думата оставка щеше да се чуе много по-силно. Пожелаваме ви! Нека запазим духа и добронамереността си и в името на този празник, който беше вчера, но ние днес ще празнуваме, да направим така, че пациентите да застанат на наша страна и най-после някой да чуе исканията им. Благодаря. Колеги, пациентите винаги са били на наша страна, но те не осъзнават какви ще са последиците от това, което ни причиняват сега с този закон и с други наредби. И ние сме тези, които трябва да им разясним последиците, защото ето какво ги очаква. Виждате, супермаркет, хипермаркет, лекарствата до Магданоза и доматите и както спомена някой от преждеговорившите, наскоро ми попадна една книга от 600 страници само за доматите, които взаимодействат с лекарства. Е, това не специалиста ли ще го знае? Скъпи колеги, граждани, това ли искате да е нашата аптека? Това ли искате да бъде вашето здраве? Заповядайте да ни кажете как ще лекувате пациентите. Заповядайте. Добър ден, как сте? Аз съм Вънчо, това е сестра Вячка. Драго ми! Значи, за опатване да кажем, значи, повече за артрит,
Взимате кило чесън. Много е важно да е кило. Ако е по-малко, може да не върже. Налагате го Така, на и глава. всичко минава. Да, забрави ми това и това какво са нещо чек някакъв. Леди. Леди чек. Абе, аз нищо не разбирам, аз За зъбоглав тест за бременност. Помага. Да. Ако има две черти, махаш зъба. Ако има една, остава. Виж, понеже да ги разбирам. За глава, значи 2 банана, режете цепите, слагате в ушите, пиете 2 аспирин, скачете бързо, да пропадне аспиринчето. И накрая една студена вода. Една студена вода. И малко мерука, така, като това си вари винаги за ракийката, така, айде. Няма ли да ме посъветвате да отида на лекар? Знаете ли кога да посъветвате? Позитивно мислене. Позитивно мислене. Да. От 1 до 5 на равни интервали. Абсолютно. Адега, руша. Адега. И обаче, ако имате някакви проблеми да ви кажа, ако не се оплаквате от нашата рецепта с колежката Ачка, ние не ви слушаме. Фармацевтите много мислят, те ще го отнесат, не аз. Не вие от тези, които искат да влязат в аптеките. Искате? Казвам, кои държави го има това нещо? Кои държави го има това нещо? У наша държава всеки може да е аптекар, къде е проблема? Тук сестра ми 10 години е била по чужбина, научила се да на Боб на 20 година много добре. Ето от това ви пазим, скъпи пациенти. От това. Да, че тук 2 кила чесън дойдоха за аптека. Спрете това безумие. Че какво не нас, бе? Спрете. Увъвци. Спрете закона! Колеги, нека бъдем единни, защото утре няма да има, ако не спряме закона. Явно в тази държава на никой не му пука какво ще стане с пациентите. На никой не му пука какво ще стане с едни високо квалифицирани кадри магистър-фармацевт. На никой не му пука какво ще стане с помощник фармацевтите. Целта е една, каза го и одеве. Трябва да се снижат разходите в аптеката, като се назначат хора без никаква квалификация. Трябва да се направят повече обекти, трябва да се продадат, трябва да се печелят пари на гърба на държавата и на пациентите. Ето това е. След това, какво ни чака? В 3 вериги в България ще се продават точно определени лекарства на точно определени цени, ще се източва здравната каса или здравен фонд. Държавата ще плаща няколко пъти повече, пациентите също. Ние това ли искаме? Държавата това ли иска? Не! Защо толкова бърза този закон? Заповядайте, колега. Заповядайте. Колега, заповядайте. Нека да ви чуят всички. Нека чуем гласа на колегите. Какво искате? Фармацията на фармацевтите! Фармацията на фармацевтите! Депутатите да видят веднъж за винаги, да разберат, да има фиксирани цени, ниски фиксирани цени. Да, има ли ниски фиксирани цени? Всичко ще ти оправят. И държавата, и професионално обслужване в аптеките. И кой дирижира лъжата, че с фиксираните цени ще увеличат цените? Защото